Well, brothers and sisters, we've almost come to the end. Братя и сестри, почти стигнахме до края, But I think what happens now is some of the most important sessions. но мисля, че това, което ще се случи сега, е едно от най-важните неща на този семинар. Those of you that have got the books, Има някои от вас, които имат ръководството. what we shared last night about disciple making, Това, което говорихме миналата вечер за създаването на ученици. most of that is in your books on page 38. По-голямата част от това послание се намира в ръководството на страница 38. But now I want to turn to page 30. 30, yeah. Но сега искам да обърнем на страница 30. We said yesterday that we cannot do everything. Вчера казахме, че не можем да направим всичко. God wants us to focus on what He's called us to do. Бог иска ние да се фокусираме върху това, за което Той ни е призовал. Because He's called us for specific things. Защото Той ни е призовал за нещо определено. And that will differ from person to person. И това е различно за всеки човек. Some people, when they see children, something happens in their heart. Когато някои хора видят деца, нещо става вътре в тях. Some other people, when they see old people, they touched. Някои хора пък са докоснати, когато видят възрастни хора. Some people have got a gift for evangelism. Някои имат дар за евангелизиране. Some have got a gift of prayer. Някои имат дар за молитва. Whatever. Каквото и да We're е. going to do a practical exercise now. Сега ще направим едно практическо упражнение. And the whole process that we follow now is described in the books from page 30 onwards. И целият процес, за който ще говорим сега, е описан в ръководството от страница 300 нататък. And it will be a spiritual process Това ще бъде духовен процес, where we prayerfully listen to the Lord. в който с молитва ние ще слушаме Господа. What is He calling us for? За какво точно ни е призовал Той? Annalena talked about the one wing. Ана Лена Come говори днес за едното крило. I will change you. Аз ще те променя. This is now the other wing. Сега това е другото крило. I will make you fishers of men. Аз ще ви направя рибар на човеци. And we're going to do the exercise in this way. И ще проведем упражнението така. Do you have a place to write something down? Имате ли нещо, където да записвате в него? Да си водите Do you запис? have a pen? Имате ли химикал? Anybody that hasn't got a paper and a pen? Има ли някой, който няма лист и химикал? Anybody? One person over there. Each one, can you just, they need some pens, something to write on. Има хора, които имат нужда от химикали. Ако някой има Who допълнителни... needs a pen? Кой има нужда от химикал? Can somebody help? There's 4, 5 pens. Има 4-5 души без химикал. Може ли някой да им помогне на тях? I can give you a pen. But if you lose it, Аз мога да ви дам един, но ако го загубите, it's 100 leva per pen. той струва 100 лева. Okay. Who still needs a pen? Кой все още има нужда от химикалка? Each got a pen. Така, всеки си има химикал. Can I give you a sheet of paper? Who needs paper? Кой има нужда от хартия, от лист? Кой няма химикал?
Okay. Everybody has Бог got ни paper and прави pen. от ловци на хора, рибари на хора. Right, let us pray. Сега нека се помолим. Heavenly Father, Небесни Отче, as your children whom you love very much, we come before you now. като Твои деца, които Ти обичаш много, ние идваме пред Тебе. And we pray that you will reveal your heart. И се молим Ти да ни откриеш своето сърце. And that you will remind us of practical things that you want to change in our communities. И да ни напомниш за практически неща, които искаш да промениш вътре в нас. Please open our minds now. Моля Те, отвори умовете ни сега. And Holy Spirit, please speak to us now. И Святи Душе, моля Те, говори ни сега. In the name of Jesus. В името на Исус. Amen. Амин. Imagine Представете си, that you are at your home. че сте си вкъщи. And all of a sudden you hear a noise outside. И изведнъж чувате звук отвън. And when you look out of the window, И като погледнете през прозореца, you see it's a helicopter. виждате, че там има хеликоптер. And in the helicopter И в него is Jesus. стои Исус. And he tells you, И ти казва: come and get into the helicopter, my child. ела и влезе в хеликоптера, мое дете. Just you and Jesus. Просто ти и Исус. And as the helicopter lifts, И докато той се издига, you can see the area where you live. можеш да видиш района, в който ти живееш. Just the area where you live. Просто района, в който ти живееш. Your village, your town. Твоето село или твоя град. And Jesus comes to and starts to speak. Исус идва и започва да ти And говори. he says, И ти казва: my child, мое дете, if my kingdom comes to this place that we're looking at, ако моето царство дойде в това място, което сега гледаме, some things will look different. нещо там ще изглежда различно. What are those things Кои са тия неща, които ще се променят in your community? в твоето общество? Practical things. Практически неща. Not things like people will love one another more. Не неща от сорта на хората ще се обичат повече. Yes, that's true. Да, това е вярно, But that's not what we're talking about. но не говорим за това. We're talking about practical forms of need. Говорим за практически нужди. If I think about my community, Ако аз мисля за моята where I общност, stay in South Africa, там където аз живея в Южна Африка, I think Jesus will see a lot of very poor people. мисля, че Исус ще види много бедни хора. A lot of children sleeping on the street Много деца, които спят по улиците, because we haven't got snow. защото ние нямаме сняг. You will see unhappy marriages. Ще види нещастни бракове, You will see people without jobs. ще види безработни хора, You will see orphans. ще види сираци, You would see people addicted to drugs. ще види наркомани, Whatever. каквото и да е. I don't know your situation. Не познавам вашата ситуация. You would see people that don't know him. Той ще види хора, които не го познават. Maybe in your situation, villages where there's no churches. I don't know. Може би във вашата ситуация става дума за села, в които няма църкви, не знам, But practical things. но практически неща. So I want you to make a list Искам да направите списък of all the things на всички неща, that Jesus would see които Исус ще види from the helicopter от хеликоптера, that he would like to change. които Той би искал да промени. Remember yesterday we said about the kingdom of God? Помните, вчера говорихме за Божието царство? It's practical То е практично and it's now. и е сега. Anything in your community that does not look like the kingdom of God. Всяко едно нещо в твоето общество, което не изглежда като Божието царство.
Ja, maar ons kom. Dit is iets. Just do that what I. Просто направете това. Make a list. Направете списък. But we do it prayerfully. Да го правим докато се молим. We do it in silence. И в тишина. We don't talk to one another. Без да си говорим един на друг. Just a list. Just see how many things you can write down. Просто списък. И вижте колко неща можете да напишете там. Then the helicopter lifts higher. Тогава хеликоптерът се издига по-високо. So that you can see your whole oblast. Така че вече можете да видите цялата си област. All the villages Всички села in your area. в твоя район. Can you add something to the list? Можете ли да добавите нещо към списъка? What does Jesus see now? Какво вижда Исус сега? What will change if His kingdom comes? Какво ще се промени, ако Неговото царство дойде? Maybe there's a specific village. Може би има едно точно определено село. See if you can add to the list. Вижте дали можете да добавите нещо към списъка. And then the helicopter lifts still higher. И тогава хеликоптерът се издига още по-високо. Now it's next to the moon. Стига чак до луната. So you can see the whole world. И можете да видите целия свят. What does Jesus see? Какво вижда Исус? What will change if His kingdom comes? Какво ще се промени, ако дойде Неговото царство? As you look at the world. Както гледате сега към света. Can you add something to the list? Можете ли да добавите нещо към списъка? Practical things. Практични неща. And then I've got a question for you. И сега имам въпрос към вас. We cannot do everything. Ние не можем да свършим всичко. Is it possible to pick just 3 of these things? Възможно ли е да изберете само 3 неща от този списък? What 3 of these things on your list Кои 3 от тези неща във вашия списък touches your heart the most? докосват вашето сърце най-много? Just mark them, choose 3. Просто ги отбележете, изберете 3 от тях. От всичките. От всичките. From your list. If you look at your list, От целия списък. just Всичките pick неща. 3. Изберете 3. The 3 that speaks, that shouts to you the loudest. Тия 3, които крещят към вас най-силно. Много е трудно да избере само 3, като са толкова много. Many of
you've got 3, И ако вече имате 3, I want to make it even more difficult. искам да го направя още по-трудно. If you must pick one, Изберете едно. which one will you pick? Кое от трите ще си изберете? If God says to you, За което Бог ви казва. you can do one thing for me Ако Бог ти каже, ти можеш да направиш едно нещо за мене from that list, от този списък, which one would it be? кое ще избереш? Mark it. Отбележете го. Okay, and then we're going to give you paper like this. И сега ще ви дадем лист Which one? хартия I'll tell you just now what we do. и ще ви кажа сега какво да правите с него. Do you each have one thing that you pick? Избрахте ли си всеки по едно нещо? You have. Everybody has got one thing. Всеки има едно нещо. Just take a piece of paper each. Let me help you. Let me help you. I'm going to help you. And, you can help. Just take a paper each. Всеки един от вас да вземе по един лист. Питам Галя. Галя, тук ли? Се притеснявайте спокойно. Двамата, всеки по-отделно. То тук наблизо, ако трябваше прескочим да вземем. Беше говори. Обаче малко ще видя, мога да разбера, да го разпозная, кога съм ще говоря. Like this. Имате ли вече всички лист? Okay, what we're going to do is this. Това, което ще направим е, We're going to put you back in kindergarten. ще ви върнем в детската градина. You're going to draw a picture now. Сега трябва да нарисувате една картина. First thing that you do, you divide the page in half. Just draw a line. Просто начертайте една линия по средата на листа. That's easy. Така както показва той. Това е лесно. But hold the paper like this. Държте листа по този начин, по дължина. Not like this. Не по височина, по ширина. And then you draw a picture about that one thing that you selected. И след това нарисувайте картина на това едно нещо, което си избрахте. And on this side of the paper, И на лявата страна, you draw a дясната, picture нарисувайте картина, what that situation looks like right now. как изглежда тази ситуация сега. I'll give you an example just now. Ще ви дам един пример. On this side of the paper, На едната страна you draw a picture рисувате картина, what that situation will look like как ситуацията ще изглежда after the kingdom has come. след като дойде Божието царство. So, let me give you an example. Преди и след. I'm just using example. Ще ви дам пример. If you choose orphans, Ако сте избрали сираците, on this side you will
draw a picture of what the author looks like now. На едната страна рисувате как изглеждат сега сираците, Before the transformation. преди да дойде промяната. On this side, А на другата, you'll maybe draw an orphan in a house with parents, може да рисувате сирак, който вече си има семейство, дом, happy face, щастлив, усмихнат, whatever. каквото и да е. You understand? Разбирате ли? If you saw a village where there's no church, Ако сте видяли село, в което няма църква, this side you draw the houses, на едната страна рисувате къщите, what it looks like with them. както изглежда сега, без църква. On this side, А на другата, you draw the village with the church. рисувате селото с църква. Whatever, Каквото и да е, you can start. може да Nobody's започнете. going to laugh at you. Никой няма да ви се смее. Don't worry that you're not an artist. Не се притеснявайте, ако не сте художник. You just draw the picture as it is and as it will be after God has changed it. Просто нарисувайте картината както е сега и както ще бъде след като Бог промени нещата. That one thing that you... Това е едно нещо, което избрахте. Okay, you can continue. Може да продължавате. Рисувате. Колко от вас аз вярват, че аз съм художник? Вярвате ли в това? Ако го вярвате, покаяте се, не е така. Всъщност, когато аз бях на този семинар, аз слушах поучението. Интересно беше. Мога да кажа, че ми беше умерено интересно. Не бях много развълнуван, защото много от нещата всъщност някой ги бях слушал, преди сами аз ги вярвах много отдавна. И когато Йохан каза, нали, за предното упражнение с хеликоптера, за това с рисуването, аз реших просто да участвам за по-интересно. Но реших да участвам в тези упражнения, просто да рисувам. Цялата тая работа с рисуването и с возенето на хеликоптера промени курса на живота ми изцяло. Нарисувах нещо, хората около мен питаха какво е това. Аз съм, нали забравихте? Не забравихте, аз съм художник. Пикасо се е учил от мен. Но аз наистина започнах да рисувам нещо, което излизаше от моето сърце. Честно, аз не исках това да излиза от сърцето ми и не исках да го рисувам. И тогава нарисувах и другото нещо, което той каза, че от едната страна по един начин, от другата по другия. И сега ще издам нещо. Той ни даде време и възможност всеки от нас да сподели какво има на тази рисунка. Пет минути ме чакаха да почна. Оставете Бог да ви срещне сега с това, което правите. Оставете Бог наистина да бъде Бог. Просто се отпуснете сега и му се доверете в това нещо. Дори да знаеш всичко, което може да си представиш, че някой може да знае. Бог те познава повече, отколкото ти познаваш себе си. Нека това, което Той е сложил в тебе, да излезе. Two minutes more. Давам ви още 2 минути. Okay, and then I want you to turn to the person sitting next to you.
Сега искам да се обърнете към човека, който седи до вас. Two in a group. По двама. Групи по двама. And share your pictures with that person. И да споделите това, което сте нарисували с тях. Tell them what you drew. Кажете им какво сте нарисували. What does it look now, like now, and what does it look in the future? Какво изглежда сега и как ще бъде в бъдещето. Sisters, Добре, братя и сестри, this piece of paper that you have този лист хартия, който имате, may be a very sacred document. може да бъде много таен документ. Maybe this was God speaking to you. Може би това беше Бог, който ти говори. Very often God speaks to us Много често Бог ни говори in a very simple way. по много прост начин. You don't recognize it the first time. И отначало не го разпознавате. I'm not saying this is God's will for your life. Не казвам, това е Божията воля за твоя живот. I'm saying it can be. Казвам, може да бъде. Therefore, I want you to keep this picture in your Bible Затова искам да запазите тая картина в Библията си. and to make a commitment to start praying about that picture. И да направите посвещение, да се молите за тая картина. Asking the Holy Spirit, И да питате Святия Дух. was this from you? Това от тебе ли беше? If this was from you, Ако е било от теб, help me to continue drawing помогни ми да продължа да рисувам. over days and weeks and months, whatever. В продължение на дни, седмици, месеци. And as the Holy Spirit reveals to you more things about this situation, И докато Святия Дух продължава да ти открива повече и повече неща за тази ситуация, you add it to the drawing. ти добавяй в картината. Continue to pray about it. И продължавай да се молиш за нея. Maybe God wants to use you for something else. Може би Бог иска да те използва за нещо друго. Pray about it Моли си за това. and draw another picture. И не рисувай друга картина. Whatever. Каквото и да е. But Но Hebrews 11 says, Евреи 11 глава казва, Christians християните are different from unbelievers са различни от because невярващите, Christians have got better eyes. защото християните имат по-добри очи. They can see better than unbelievers. Те виждат по-добре от невярващите. Hebrews 11 says, Евреи 11 казва, Abram Авраам, and Noah Ной and Moses и Мойсей and Gideon и Гедеон and all these people и всички тези хора saw things in future виждаха нещата в бъдещето, that was not there yet. което все още не беше там. But God showed them a picture Но Бог им показа картина of what can happen. на какво може да се случи. And they started realizing that picture now. И те започнаха да реализират тази картина сега. This is what's behind this exercise. И това е, което стои зад това упражнение. Give only the first step. Вземете просто и направете първата стъпка. Start praying about Започнете да се молите за това. it. Telling God, И да казвате на Бог, you are available аз съм на разположение for anything He wants to use. за всичко, за което искаш да ме използваш. Second thing, Второ, don't be afraid if that's quite big. не се притеснявайте, ако това, което сте нарисували, е прекалено голяма картина. Then it's from God. Значи е от Бог. Step number 3, Стъпка номер 3. don't say, Не казвай, I am only. само аз. I'm only an ordinary Christian. Аз съм само обикновен I'm not a християнин. pastor. Не съм пастор, I'm only a housewife. аз съм просто домакиня. I haven't got money. Нямам пари, I haven't got knowledge. нямам знания. I don't know how to do everything in this picture. Не знам как да направя всичко в тая картина.
You don't need to do anything. Не ти трябва да правиш всичко. God knows how to do it. Бог знае как да го And направи He will show you the way. и Той ще ти покаже пътя. Practically. По практичен начин. He told Noah, Той каза на Ной, build the ark, построй кораба, ковчега. so many meters long, Еди колко се метра дълъг, so many meters high, еди колко се метра висок. call the animals, Извикай животните, everything, всичко. into the finest detail. До най-малкия детайл. But Но it's about faith става въпрос за вяра and it's about trust. и за доверие. About 20 years ago, Преди около 20 години I came to a small country in Africa, Malawi. отидох в Малауи, което е една малка държава в Африка. I met a black pastor. И срещнах един чернокож пастор. He was retired, Той беше вече пенсионер, but he's an orphan himself. но самия той беше сирак, And his wife is an orphan. както и неговата съпруга. And he's got 14 grandchildren. И имаше 14 внуци. 10 of them are orphans. 10 от тях вече бяха сираци. And he told me a story. И той ми разказа една He история. said, Johan, Каза, Йохан, God showed me a picture. Бог ми показа картина. I must build an orphanage Трябва да построя сиропиталище for 300 orphans. за 300 сираци. I came back to South Africa. Аз се върнах в Южна Африка I told my wife, и казах на съпругата си. I met a strange guy. Срещнах един странен човек. He's in the middle of Africa. Той е по средата на континента He's got nothing, и няма нищо. no money. Никакви пари. He tells me И той ми казва, he's going to build an orphanage for 300. че ще построи сиропиталище за 300 деца. After a few weeks, I got a letter След няколко седмици получих писмо, on a typewriter. написано на пишеща машина. You still read, young people won't know what typewriters. Младите хора вече не знаят какво е пишеща машина. He typed me a letter. Той ми беше написал писмо. He says, Johan, praise the Lord. Йохан, слава на Бога! God supplied the first money. Бог ми подсигури първите пари. It was the equivalent of about 2 leaf. Беше еквивалент на около 2 лева. I don't know what to say. Не знаех какво да кажа. 2 leaf, 2 лева, 300 children. 300 деца. So I wrote him a letter. Така че му написах писмо. Encourage. И го окуражих. I say, never lose your dream. И му казах, никога не губи мечтата си. But I didn't think it's possible. Но не мислех, че е възможно. 5 years later, След 5 години I was there again. пак бях там I couldn't believe my eyes. и не можех да повярвам на очите си. 15 houses, 15 къщи. each with 20 children. Всяка една от тях с по 20 деца. A primary school, Начално училище, a kindergarten. детска градина, Lands with rice in Africa to supply food. полета с ориз в Африка, да им подсигуряват храна. 300 children. 300 деца. I said to him, И аз му казах, what's your secret? каква ти е тайната? He says, tomorrow morning at 5 o'clock. И той каза, утре сутрин в 5 I will show you. ще ти покажа. I said, what about 8 o'clock? Казах, ами, какво ще кажеш за 8? He said, no, 5. И той каза, не, в 5. We were walking up the mountain, Качвахме се нагоре по хълма. on top of the mountain. I've got the pictures on Тук the, някъде on имам top of the картина. mountain. Отгоре на хълма, на върха, There's a small house. имаше малка къщичка. Outside the house, on the wall is painted, И отвън, на стената на къщата беше написано с боя. Fax house to God. Fax house.
Кабинка за факс към Бог. Fax. He says, Johan, every morning I come here И той каза, Йохан, всяка сутрин аз идвам тук. and I send my faxes to God. И си пращам факсовете към Бог. I say, this is my secret. Това е моята тайна. He's still alive. Все още е жив, He's almost blind now. вече е почти сляп. At one stage they had 750 children in the orphanage. По едно време имаха 750 деца в това сиропиталище. One man Един мъж with nothing с нищо, except for a picture. освен картина от Господа. That's what it is. Това беше всичко, което имаше. Pray about your picture Молете се за вашата картина and give the first step. и направете първата стъпка. Let us pray. Нека се помолим. Heavenly Father, Небесни Татко, we thank you for these pictures. ние ти благодарим за тези картини. Thank you that you talk to us. Благодарим ти, че ни говори. I pray that you will reveal your will to us. Моля се да разкриеш своята воля на нас. I pray that you will show us the way, Lord. Моля се да ни покажеш пътя. Practically, step by step. Практически, стъпка по стъпка. I pray that you will give us courage. Моля се да ни дадеш смелост, That you will give us faith. да ни дадеш вяра, And you will give us people to help us. да ни дадеш хора, които да ни That помогнат. you will give us all the resources that you need. И всички ресурси, от които се нуждаем. Lord, please keep this dream safe in our hearts. Господи, моля те, пази тези мечти, защитени в нашето сърце. Protect it against the evil one. Пази ги от злия And be glorified, Lord, и бъди прославен, Господи, by making this come true. като направиш това да се случи. In the name of Jesus. В името на Исус. Amen. Амин. Let us just stand up and we just stretch our legs just for 5 minutes. Нека да станем да се поразтъпчем за 5 минути. Where we are. But don't leave the room because if you Не leave the излизайте, room, не излизайте don't от get залата, back. защото ако излезете, няма да се върнем пак скоро. Ще делателно, ще обсъдени с силни глас, с дарби, нали, мнозина предварично силно избрани, ти знаеш. Може, брати, вие няма отзад. Нека да започваме и да свършваме. Okay, Julian asked me to just show you the photos of this black pastor. Юлиан ме помоли да ви покажа снимките на този пастор. This is him on the right, Този човек отдясно е той, and his wife is on the left, съпругата му е отляво, and in the white is his daughter. дъщеря му е жената в бяло. And the next picture, this is the whole village that he built. Това е цялото село, което той е построил. All the buildings. Всички тия сгради Is orphanage. са сиропиталища. And the next, Следващата. this is the rooms with the mosquito nets Стаите с мрежите за комари and the clothes of the children on the right. и дрехите за децата. And then the next, these are all the women's. Each house has got a house mother looking after the children. Това са възрастни жени. Всяка една от къщите има като майка, която се грижи за децата. And the next slide. This is a clinic. Това е клиника. God gave him money from Canada for this clinic. Бог им е дал пари от Канада, за да могат да построят тази клиника там. The next. This is the kindergarten. Това е детската градина, The next. The primary school, началното училище, which he built. което той е построил. The next. Senior secondary school. Това вече е прогимназия, The next. The library. библиотеката. Next. This is the grade 12s
final year. Това са вече абитуриентите. Next. This is the fax house. Това е кабинката за факс. And if you go inside the fax house, then next. И ако влезете вътре, That's him, and that verse says Jeremiah 33, verse 3. това е Еремия 33:3. Call unto me, and I will answer. Призови ме и аз ще ти отговоря. And he says that's his secret. И той каза, че това е неговата тайна. Okay, thank you. We've come to the last session. Това вече е нашата последна We've сесия. attended this workshop now. Spent lots of time here. Минахме през обучението, прекарахме много време тук. And the question is, what now? И въпросът е, сега какво? Shall we wait for another conference? Да чакаме следващата конференция And nothing changes. и нищо да не се промени. Then you've wasted your time. А значи ще си изгубили времето. So we're going to give you another piece of paper. Ще ви дадем сега един друг лист. You will not draw pictures this time. Този път няма да рисувате, But it is just to help you to write down what has God shared with you. но просто да ви помогне да напишете това, което Бог ви е казал в сърцето. Why did God bring you here? Защо Бог те е довел тук в Русе? And we've got to separate all the pastors. We'll use this. Имаме отделно за всички пастори. How many pastors do we have? Колко пастори са тук? 1, 2, А то само за пастори ли? and at the back. And if the pastors look at their forms, Ако пасторите погледнат своите формуляри, така да ги наречем, you'll see that I'll give you the other people I'll give just now. на останалите хора ще им дадем и сега. In each one of these forms you will see the two wings. Във всеки един от тия листи вие ще видите двете крила. First question is, what must change inside myself? Първият въпрос е какво трябва да се промени вътре в мен. The things that Annalena spoke about this morning. Това, за което говори Анна-Лена тази. What does God want to change inside me? Какво иска Бог да се промени вътре How в must мен? His kingdom come inside me? Как Неговото царство да дойде вътре в мен? That's question 1. Това е въпрос номер 1. Question 2 is the other wing. Въпрос номер 2 е другото крило. How does God wants to use me? Как Бог иска да ме използва? And remember, each one of us, if you're a pastor И помнете, всеки един от вас, ако е пастор and a cell group, if you're part of a cell group leader, или лидер на домашна група, you've got a sphere of influence around you. имате сфера на влияние около вас. And there's some questions. How are you going to mobilize them И има някои въпроси от сорта на как ще мобилизирате тях for how God wants to use them? за това, за което Бог иска да ги How използва. God wants to change them. Как Бог иска да промени тях. So let's do it prayerfully. Така че нека да го попълним с молитва. Different form for pastors. Има различен за пасторите. Julian, what you having? The cell group leader. The individuals. Individual Christians. You get За the form отделните from. вярващи. Are there, how many of you are cell group leaders? И колко от вас са лидери на домашна група? How many of you are a leader in a cell group? She is, as far as I know. No, that's for... That's for pastors. Yes, Okay, good. only she as far as I know. Right. See that you've got the right form. A pastor has got a form for pastors, cell group leaders. Моля вижте дали имате правилния формуляр. I've got one for cell groups and then for individual Christians. За пастори, за лидери на домашни групи и за отделни вярващи. I'm not going to ask you for feedback on this. Не искам тия да ми ги предавате, да ми казвате какво сте You're not going писали. to share it with anybody. Няма нужда да казвате на когото и да This било. is between you and God. Това е между тебе и Бог. But personally, I think maybe this is the most important part. Но аз лично мисля, че това може би е най-важната част. Because if we don't do this,
Защото ако не направим and if това, we don't do it seriously, и ако не го направим сериозно, dedicated, отдадено, nothing happens. нищо няма да се случи. Nothing. Нищо. So, do it prayerfully now. Така че го направете сега с молитва. Ask the Holy Spirit now Помолете Святия Дух сега to speak to you да ви говори on the answers of these questions. за отговорите на тези въпроси. And if you have finished, И ако сте приключили, you can go out. можете да излезете. Maybe there is some tea, coffee, or cookies or something. Там може би има кафе, чай, бисквитки. And once everybody is finished, we will call you back. И щом всички приключат, ще ви извикаме тук обратно. And then we finished. И ще приключим. So don't talk here. Don't disturb other people. Така че не разсейвайте останалите и не си говорете тук. Spend some time in silence with the Lord. Прекарайте време в тишина пред Господа. The two wings, inside myself and through me. Двете крила, вътре в мен и чрез мен. Let's have silence. Да. Okay, brothers and sisters, we've come to the end. Добре, братя и сестри, стигнахме края. From our side, we want to say thank you very much to the local church once again. От наша страна още веднъж искаме да благодарим на местните